Здравейте, приятели! Аз продавам високи и сега ще ви покажа какви имам за сега. Защото аз си поръчах още, така че когато ми дойдат, ще направя клип. Така. Първите са ми смешени високи, защото са ми само по един брой. Имам водички, имам ето такива бълбълтита, имам само две чупливки, имам дървени Hello Kitty цветя, имам и слънчогледи, имам микрошодържатели, имам и такива плоски. И имам и такава близалка, ръчно изработка, защото аз съм ги правил. И това е. Чао!